Госпожо, как се казвате Вие? Таня Митро. Откъде сте? По принцип от София. Да. Е, вероятно там живеете. Добре. Имахте проблеми с гръбначния стълб. Големи, стари. Големи проблеми и стари проблеми. От колко време? Ами, това на врата не си спомням от кога, сигурно поне 10 години. На кръста е в последните 4-5 години постоянно усилване, някакво възпаление. От рентгените не показа нищо, но възпаленията си продължават на нерви с подкосяване на краката. Да. Безчувствено с коленете. Изведнъж умек от краката и безчувствено падаш. Падате? Да, два пъти. До сега даваха ми инжекции първо бяха, после хапчета ми. Така, при прегледа аз открих ли го това? Гръбначния стълб. Да. Открих. Да. Вие казахте, че на снимката не се вижда нищо. Аз ви казах, не се вижда, ама проблема е сериозен. Да. Нали така беше? Да. Така. Обещах, че ще ви направя една процедура и ще освободя целият гръбначен стълб. Да, ви го направихте. Процедурата е тежка, болезнена. Аз ви предупредих. Но удоволствието на просветването е просто огромно по сравнение с те болки, които са за 2-3 минути или по-малко. Да. Тоест, с приключване на процедурата или така в промежутъците, може да има замайване или да. Болката да продължи още малко, но това просветване изведнъж и спиране на хроническата болка и раздвижването, което винаги си го пази, защото не можеш да се обърнеш или да седнеш на тази страна, то просто не постепенно, просто достатъчно бързо изчества, за да усетиш, че може да се движиш. Добре. Вие доволна ли сте от процедурата? Ами доволна е просто недостатъчно дума според мен. Недостатъчно? Просто усещането е за вътрешно щастие. Заслужава си човек да изтърпи болката? Ами болката е нищожна по сравнение с резултат. Какъв е резултат? Ами могли да го демонстрирам. Циганско колело не мога да правя по принцип, но това, че мога да седа без да ме боли. Да. Това в момента, значи 5 минути сигурно са минали или още не са от процедурата, че ми е светнало пред очите и си усещам гърба къде ми е. Да. И при едно изправено такова положение има болезнени места, където са били натискането, да. Но самия гръбначен стълб просто го усещам къде се намира и тежестта, че ми пада, как ми пада на тяло. Да. В момента аз не можех да седа на дясната страна, така ми казаха, че е някакъв възпален нерв, без да има разместване. В момента седя на тази страна. В момента вече, след 5 минути. Имахте едно стягане отпред, болка в гърдите? Да. Това беше, значи, точно ето тук. И отзад. На гърба. И това се събуждах сутринта с болки в гърба, като цена някой ме е бил. А стягането се появяваше през дъна с много рязка болка тук. Ами в момента, значи, веднага след процедурата, тук първо изчезна тази болка. Просто дишам спокойно. При почукване болка няма никаква, а вече изправенето е друго. Просто болка няма, има напрегнато с някаква, но няма нищо общо с болката. Никаква. Вие тренирате, какво казахте, че забрави? И казахте, че в сравнение с това, което вие тренирате... Ами то не е тренинг, това е пак терапия за наместване на стави и освобождаване на... На гръбначния стълб, ставите за еластичност. Това е Юмейхо. Тя е терапия, японска стара и така нататък, но има ефект на това, което в момента го усетих, то вече на клетъчно ниво споменава. Да. Просто цялостно освобождение, докато там е повече мускули стави, докато освобождаването е и вътрешно и външно. Не мога да го опиша, просто нямам дума. Не може да се опише. Трудно. Трудно, просто като цялостно да се състояние бих го описала като много уморен каталясал човек да си пусне душ и след това да се е наспал. Аз може ли да ви допълня? Да. Като се освободят нервите по целия гръбначен стълб, всички органи се освобождават. Точно. Точно така.
Какво да кажем на хората, които ще гледат този запис? Първо, искам да кажа нещо на вас. Жив и здрави ли сте? Има по-малко хора, които са болни, естествено. Естествено, да. Ние не искаме хората да са болни. Но това, което вие правите, просто според мен е рядко срещано в света. Това е цялостно, това е на всички нива. Благодаря ви много, госпожо. Аз съм ви благодарна. Била съм на много места, намествали съм много пъти отделно кости, лекувала съм се, познала много лекари, с тях съм и аз самата се занимавам това частично. Но това, което вие правите с движение, са 5 или 10 минути. И като резултат е просто невероятно, жена. На това му викаме съвременните чудеса. Благодаря.